предлагат рекордна награда за информация, която да отведе към крадците, задигнали вчера огромна сума от инкасо автомобил в Перник. На къде водят следите? Започваме. Тежки катастрофи в съботния ден. Двама младежи загинаха след като колата им се заби в електрически стълб в Пловдивско село. И пак заради изблъсък със стълб на пиян шофьор 7 димитровградски села останаха на тъмно. Празници с строги ограничения в Европа. Великобритания въведе четвърта степен на зараза за част от острова. Швеция сменя подхода. Трета карантина в Италия само за година. Хижи на Витоша се превърнаха в IT офиси и в класни стаи. Времето е фантастично, въздухът е чист, концентрацията е много по-голяма от обикновено. Добър вечер с новините на Игнажден. Аз съм Аделина Радева. Край Перник откриха опожарен джипа, с който беше извършен въоръжен грабеж на инкасо. От охранителната компания изключиха възможността нейни служители да са участвали в нападението и търсят съдействие от свидетели. Иво Никодимов е на мястото, където е намерен изгорелия автомобил. Добър вечер, Иво. Да кажем кога и как е намерен автомобила и какви са основните версии, по които се работи сега? Добър вечер. Автомобилът е намерен днес преди обяд тук на това място под автомагистрала Струма в близост до пернишкия квартал Църква. Автомобилът, както и ти каза, е намерен опожарен, иззете, но малко по-рано, според информацията, с която имаме, негово движение е установено от записи на охранителни камери, които разследващите са иззели. От компанията, която е извършвала инкасото, от охранителната компания, обявиха, че според тяхна вътрешна проверка няма възможност техни служители да са били замесени и забележете, обявиха награда от 200 000 лева за информация, която би помогнала на разследването. Все още се установява сумата, която е открадната. По предварителна информация тя е 1 милион лева. Най-вероятно ще се окаже близка до тази по предварителната информация или малко под, или малко над 1 милион лева. С управителя на фирмата, която е изпълнявала инкасото, разговаря по-рано днес Карина Караньотова. Абсолютно категорично сме провели нашите вътрешни процедури по това да установиме лоялността на служителите си. Органите на реда също категорично се отхвърля възможността наши служители да са въвлечени в и дори да са информатори за това деяние. Събитието се случва доста бързо, нападателите са въоръжени, маскирани, очевидно имат така подход, който показва тяхната по-скоро насоченост към това, което правят, не е случайно престъпление при всички положения. Наградата ще бъде дадена на човека, който е дал достоверната информация, разбира се, след като бъде приключено производството и се установят кои са конкретните извършители на деянието. Вярваме, че първите часове и дни са така доста важни за разкриването на всяко едно такова добре организирано престъпление. Това ще подпомогне органите на реда. Вярваме, че и това ще е мотиватор на хората, които наистина имат някаква ценна информация да я споделят. Отделно това е международна практика, която се практикува и така дава доста добри резултати. Според информация, която имаме, разследващите са установили, че нападателите са проследявали в продължение на няколко дни движението на инкасо автомобилите. Установили са точно през какви маршрути минават те и къде е най-удобно да бъдат нападнати. Тоест, най-вероятно нападението е било много добре подготвено и планирано. Предполага се, че има и пети участник. Вчера ставаше въпрос за четирима. Според информацията, с която разполагаме, петият участник е бил с друг автомобил, с който веднъж е осигурявал отцепка на нападателите, втори път след като са изоставили и подпалили джипа тук, на мястото, на което се намирам, вече петимата заедно са се оттеглили.
Много ти благодаря, Иво, за тази информация. Разбрахте, рекордна награда за информация, която ще доведе разследващите до разкриването на престъпниците. Те са действали доста обмислено, както става ясно отчетото до сега. Серия от тежки автомобилни происшествия през днешния ден. 43-годишна жена е загинала при катастрофа на разклона за Горна Малина в посока София. 16-годишно момиче, което е пътувало с нея, е с тежка травма в Пирогов. Момче и момиче на 17 и 18 години загинаха след удар в уличен стълб в пловдивското село Чоба, а заради друг, повален от пиян шофьор електрически стълб, 7 села в община Димитровград останаха без ток. И така към причината за тежката катастрофа в Пловдивско, която отне два млади живота. Най-вероятно отново висока скорост. Колата е карало момчето, което има шофьорска книжка едва от няколко месеца. Малко след 1 часа тази нощ, жителите на улица Пейо Яворов, село Чоба, били събудени от силен трясък. И в 1:30 се изтропа силно. Аз това чуй. И после към 2 часа. Полиция, пожарни. Аз така се оплаших. Трепирам цялата ниска. Резали колата да ги вадят. Излезах тук вече. Той имаше много хора събрани. Казаха, че на място са загинали децата. Били са тук на купон. Най-вероятната причина за катастрофата е шофиране с висока скорост. Колата се е ударила в електрическия стълб и в оградата зад мен. Хората от селото разказват, че това е четвъртата катастрофа в този пътен участък в рамките на 2 години. Едната катастрофа беше тук и този стълб беше съблъснал, беше счупен. На нашата ограда беше обряло. Другата кола тук е този стълб също беше счупен, нали? Но нямаше жертви. Този завой те минават със страшна скорост. Това е нещо страшно. Жителите на селото настояват да бъдат поставени изкуствени неравности. Кметът на Чоба вече е входирал докладна с това искане в община Брезово. Път е от третокласната републиканска мрежа, не общински, затова искаме съгласуване и в момента се проектират. Най-вероятно изкуствените неравности ще бъдат поставени на пролет. А 7 села в община Димитровград останаха без ток, след като пиян шофьор се блъсна в електрически стълб. Захранването беше възстановено за около час, но сега село Крум е без електричество вече цяло денонощие. Шофьорът е задържан. Очакват се и резултатите от експертизите, за да бъде повдигнато обвинение. Микробус се удри и събая електрически стълб в края на селото вчера около 18 часа. Шофьорът бил прегледан от дошлия на място медицински екип, оказал се пиян. 2,45 промила в кръвта е доста висока стойност, но аз този човек го познавам като човек, който не употребява често алкохол. Това може би е бил инцидент. След около час повечето села токът е пуснат, но в село Крум останали на тъмно цяла нощ. На свеж. И батерии. Има да един хладилник, който момент е пръс месо, там яйца, майца, зеленчуци вътре, които ядено. Днес по обяд бе монтиран нов стълб, течеше и работата по възстановяване на проводниците, така че в ранния следобяд в селото да има ток. Хората тук са свикнали с подобни инциденти. Само преди няколко месеца камион събори друг стълб наблизо. За секунди става аварията. Заради липсата на електричество, село Крум остана часове наред и без вода, защото помпите не работиха. До 26 януари указът за насрочване на парламентарните избори ще бъде публикуван в Държавен вестник, както е по Конституция. Това заяви в предаването «Годината на Дарик» държавният глава. Той не отговори категорично на въпроса дали датата ще бъде предварително обявената от него – 28 март. Румен Радев каза още, че за момента не вижда аргумент за отлагането на изборите. Вие ще дадете ли гаранция, че април или май обстановката ще бъде много по-облегчена, отколкото края на март? Аз ще отчета всички фактори, разбира се. След обстановката, още веднъж благодаря на всички хора, които критикуват, които дават предложения, те са стойностни. Но вече съм казал, причината да сме в това състояние е точно поради това управление. И тук дилемата не е между избори и здравето на хората, защото здравето на хората пострада тъкмо от тази власт, която в продължение на години разгражда социалните системи и ги доведе до днешното плачевно състояние. А това обществено заболяване се лекува с възможно най-бързи, честни, прозрачни избори.
На въпрос 28 март, добра дата за избори ли е? В същото предаване отговори вицепремиерът Томислав Дончев. Да го чуем. Винаги сме готови за избори. Няма лоша дата за избори. Предвид обществените напрежения, които се натрупаха през последната една година, колкото по-рано са изборите, толкова по-добре. В този смисъл всички протестиращи, политически опоненти, кандидат-политици, нека да имат доблестта да се включат в политическата питка и състезание и нека Негово Величество суверена да отреди кой е по-добър от другите. Разбира се, от пандемична гледна точка, колкото изборите са по-близо до топлата част от годината, до пролетта, толкова по-малко рискове за гражданите. Да видим сега данните за разпространението на вируса днес. 1739 са новите заразени. ПСР тестовете са 6190. Това значи, че близо 28% от тях са положителни, което е лек спад спрямо предишните дни. Излекуваните са 2894 и за пореден ден са повече от новозаразените. Починали обаче са 157 души. Причина за високата смъртност от коронавирус в България са многото хронични болести на населението. Това заяви здравният министър Ангелов. Според него системата не е реформирана, което е проблем. Но сравнено с много европейски държави, здравеопазването ни е много по-достъпно. Ново райониране на страната и изграждане на високотехнологични болници във всеки район, така вижда посоката на реформите министърът. Министърът на здравеопазването е амбициран да създаде такава информационна среда в България, че лекарите първи да получават информация за ваксините, за да могат да я предадат на пациентите си. В предаването Годината на Дарик Радио той се зарече да не оставят хората да се лутат в медицински термини. Ще изисквам от фирмите да представят отговор на всеки един въпрос, който българските граждани задават. Ние ще застанем на страната на гражданите, а аз ще гарантирам на гражданите, че фирмите ще отговорят на всеки един въпрос, който вълнува българските граждани по темата за ваксините. За вакцинацията срещу COVID-19 се обявиха пулмологът Александър Симидчийски и председателят на Българския фармацевтичен съюз Асена Сербезова в предаването Денят започва с Георги Любенов. Казват, че досега няма вирус в историята на човечеството, който сам да е изчезнал. Когато градиме групов имунитет или стаден имунитет, тъй наречения, единственият начин да го градим е с ваксина. Няма друг начин той да се гради. Естественото боледуване не е начин за градене на имунитет. Специалистите очакват с интерес листовките с характеристиките на ваксините. Не могат да определят дали има по-добра или лоша ваксина срещу COVID-19. Казват, че нито една от тях не вкарва частици вирус и няма да доведе до генни промени в организмите ни. РНК, ако мога да се израза така по-достъпно, в тези ваксини са генетични инструкции, които казват какво да произведем. Но те в никакъв случай не се вплитат в структурата на нашето ДНК. Председателят на фармацевтичния съюз определи като отговорно поведението на здравния министър да спре износа на лекарства срещу COVID-19 до края на месец януари до година. И още за ваксините. В Съединените щати зелена светлина и за втората ваксина. С пълно единодушие членовете на Американската агенция по лекарствата и храните одобриха използването на ваксината на Модерна. В страната вече седмица тече, знаете, имунизация с препарата на Pfizer и BioNTech. Препаратът на Модерна е и РНК ваксина, която стимулира имунната система да произвежда антитела към коронавируса. Действието е сходно с това на тази на Pfizer, като разликата е основно в температурата на съхранение. Минус 75 градуса за първата ваксина и минус 20 за одобрената днес. Започва да действа около 14 дни след втората имунизация, според американския регулатор. Тя е сигурна и има доказана ефективност от 94%. Не знаем колко дълго ще трае имунитетът, придобит от ваксина. Със сигурност поне няколко месеца или година. Надяваме се да не се налага всяка година хората да се ваксинират повторно срещу COVID. Страната вече тече активна вакцинационна кампания, но с препарата на Pfizer-BioNTech. Председателката на Камерата на представителите на Сената Нанси Пелоси качи снимки, на които се вакцинира. Същото направи и вице-президента Майк Пенс. Очаква се в понеделник вакцина да си постави и бъдещото първо семейство Джо Байден и съпругата му Джил. Доналд Тръмп приветства одобрението на втората ваксина в Туитър и благодари на двете най-големи куриерски фирми в страната, че през изминалите дни са работили активно за доставките на първите бройки от препаратите.
Да видим сега каква е картината в Европа в навечерието на празниците. Италия е поредната държава, в която коледно-новогодишните празници ще преминат под карантина. Швеция сменя подхода и към пандемията и въвежда по-строги мерки. Дни преди Коледа Великобритания въведе нова четвърта степен на опасност от зараза в Лондон и част от Източна Англия. Там от утре ще има почти пълна карантина, забранява се събирането с хора извън собственото домакинство по празниците. Какво още? Вижте. Италия налага пълна карантина за празниците. Цялата страна ще бъде обявена за червена зона. Всички търговски обекти, с изключение на тези, които продават хранителни продукти, остават затворени. Заведенията също няма да работят. Италианците ще могат да пътуват само за работа или ако им се налага медицинска грижа. Не е лесно решение. Болезнено е да затегнем още повече мерките заради наближаващите празници. Но се налага, за да се опазим и да се надяваме на възстановяване през януари. Това е третата карантина в страната от началото на годината. Смъртността в Италия следствие на коронавируса е най-висока в Европа. Австрия също се подготвя за трета карантина от 26 декември до 18 януари. В края на периода е планирано масово тестване. Почти до края на януари са в сила частичните карантини в Германия и Нидерландия. Швеция препоръча носенето на маски в обществения транспорт, намали броя на хората, които могат да се събират на едно място от 8 на 4 и забрани сервирането на алкохол след 20 часа. Маските трябва да са задължителни и това трябваше да се случи много по-рано, особено след като беше въведено в толкова много държави. Мерките в страната бяха сред най-леките, но през последните дни се наблюдава рязък скок на новозаразени. Въпреки настоятелните призиви, пътуванията и фамилните събирания да бъдат ограничени, мнозина решиха, че все пак ще спазят традициите. На границата между Хърватия и Словакия се образуваха километрични опашки. Чака се по 6-8 часа. Работещите в Германия, Франция и Швейцария се прибират при близките си в Северна Македония, Босна и Херцеговина, Сърбия. Идваме от Франция и пътуваме за Босна. Не очаквах такова нещо. Плашат ни с толкова много неща, но както се вижда, хората са по-смели от всичко. В глобален мащаб заразените с COVID-19 наближават 76 милиона души. А в Турция 9 души загинаха, повече от 50 бяха ранени при пожар в интензивно отделение в частна болница в провинция Газиантеп. Инцидентът става минути преди 5 сутринта. Предполага се, че е избухнала кислородна бутилка, с която са обдишвани COVID пациентите. Сред пострадалите има и лекари, които са евакуирали блокирани в огнената стихия пациенти. Жертвите са на възраст между 56 и 85 години. Преди месец отново заради неизправна кислородна бутилка избухна пожар и в румънско ковид отделение. Тогава загинаха 10 души. А у нас откриха зимния сезон в Пампорово. Без тържествено начало заради епидемичната обстановка, но пък с надеждата за достатъчно скиори, които да спасят този сезон. Имаше ли ентусиасти по пистите и какви са мерките за безопасност в курорта? Сега ще се опитаме да разберем от Величка Петкова. Добър вечер от Пампорово. Тук сезона стартира при необичайни условия. Пандемия от коронавирус и стриктни противоепидемични мерки. Мерките се спазват навсякъде, както в ски гардеробите, така и в хотелите. Навсякъде има дезинфектанти, предпазни прегради, апарати за мерене на температурата. Как тръгна сезона, вижте в следващия репортаж. С 6 отворени писти и стриктни противоепидемични мерки Пампорово стартира зимния сезон. За да се гарантира по-голяма безопасност на туристите, част от услугите са дигитализирани. Така, например, резервациите и покупката на лифт карти и ски пакети вече могат да се правят чрез онлайн платформа. Човек, закупувайки си лифт карта, получава QR-код, който QR-код се сканира на устройството за възпроизвеждане на лифт карта и той може да я получи абсолютно безконтактно. Специални правила има и в ски гардеробите. Нашия ски гардероб е много широк, просторен. Могат да се обслужат до 10 човека, като един от друг разстоянието се спазва от 2 метра. Плюс това имат дезинфектанти при влизане. Всичко се дезинфекцира на определен график през 2 часа. До 27 декември лифт картите са на по-ниски цени. Дневната струва 52 лева за възрастен и 31 лева за дете. Първите скиори вече са на пистите. Супер са, много добре са подготвени. Много се радвам, честно да ви кажа, от една седмица се вълнувам, откакто излезе, че на 19 ще отварят. От Благоевград чак идваме, така че се надяваме да покараме ски днес. Общо взето за обстоятелството, които са в момента, мисля, че е много добре.
Доволни сме от обстановката, от всичко. Този сезон Пампорово ще разчита основно на българските туристи. Тази година въведохме една нова възрастова група с по-ниска цена. Тя ще бъде за младежи до 18 ненавършени години, с която целиме да мотивираме повече семействата с по-големи деца. За сега очакванията са скизоната да е пълна с туристи, основно през уикендите. Оставаме на планина, но не за да караме ски, а по друга причина. Домашен офис на 1500 метра над морска височина. Не само е възможно, но е и все по-често срещано. Хижите на Витоша се превърнаха в IT офиси и в класни стаи. Приятно ли се работи на чист въздух и по-продуктивни ли стават хората сред природата? Карина Караян-Ньотова провери. Защо е нужно да седя затворен цял ден вкъщи и да гледам мъглата през прозореца? Мнозина си зададоха този въпрос и, както се казва, хванаха гората. Една от тях е Мариела Балчева. След месец работа само от дивана, решила, че е време за промяна. Какви са предимствата да работиш от хижа в планината? Ами как какви? Времето е фантастично, въздуха е чист, концентрацията е много по-голяма от обикновено. В София е мрачно, мъгливо, а тук е просто прекрасно. А много от хижите на Витоша вече се стопанисват от млади хора и стават все по-модерни, оборудвани и подходящи за работа. С бърз интернет, удобно бюро и вкусна храна. В тази хижа, освен хора седнали пред лаптопите си, откриваме и ученици, които подготвят домашните си за понеделник. Още едно предимство на офиса в планината е, че в момента, в който решите да си починете, вие така или иначе вече се намирате на перфектното място за това. В някои от хижите има и детски кът. Още едно улеснение за работещи родители, които искат да се махнат от сивото ежедневие, но не и да губят връзка с шефа. И с и без COVID хората са стигнали точно до този етап, в който могат да работят от всякъде. И COVID-а просто може би беше един трамплин, за да се усетят, че всъщност да, това е възможно и не е проблем. Дори обратното. Има теория, че заради това, че хората нямат много какво да правят покрай COVID-а, дори работят повече, когато работят на компютър. Най-често да работят от хижите в планината идват IT-специалистите и програмистите. Които реално могат да пишат код навсякъде, по всяко време на денонощието. Също им е много удобно, защото като се претоварят, могат да излязат, да се разходят, да си поговорят с гората, както се казва. Условията са прекрасни, стига се с кола, дори за хора, които не им се ходи. Все пак, да не забравяме, че основната функция на хижите е пълноценната почивка. Така че по празниците най-добре посетете планината без лаптопа си. Всички хижи на Българския туристически съюз ще работят и през зимния сезон, но в условията на коронавирус. Добре е преди посещение все пак да се обадите, за да разберете при какви условия се приемат туристи и предлага ли се храна. Има обаче и незаконни хоум офиси, в които се купае криптовалута и една такава ферма разкриха от чест, този път в Софийското село Лозен. Престъплението, разкрито тази сутрин, е второто подобно от този тип само за седмица. Проверка на екипите от дружеството и на полицията са предизвикани заради установени аномалии на потреблението в района. Така се открива захранване на къща с преустановена услуга заради неплатени сметки за ток. По първоначални изчисления, консумираната дневно електроенергия е приблизително равна на консумацията на 30 домакинства на ден. При проверката в къщата са открити компютърни конфигурации, използвани за купаенето на криптовалута. 2 тона канабис, деклариран като растителен отпадък, задържаха митничари на граничния пункт Дунав мост 2 край Видин. Контрабандната стока е открита в товарен автомобил, който пътувал за Белгия. Шофьорът и пътуващият с него български граждани са арестувани за 72 часа. Товарният автомобил според транспортните документи превозвал коноп за влакна. Шофьорът представил и разрешение от Земеделското министерство на фирмата изпращач, която е българска, за отглеждане на растението за тази цел, но митничарите на граничния пункт Дунав мост 2 са усъмнили. Съответно, те са взели решение за обстойна проверка на товара, защото това е много рядък случай да се появи такъв товар. Извършено е и сканиране с рентгенова система, което не е отчело нередности. Впоследствие обаче при физическия контрол на стоката се установява, че това не е отпадък, а са цели растения, заедно с съцветията и листата, конопени растения. Иззет е товарът, иззето е моторното превозно средство, а събраните материали са докладвани на окръжна прокуратура Видин. Предстоят експертизи, които да установят точното количество марихуана. По прогнозни цени стойността на стоката е около 2 милиона лева.
Две американски консулства в Русия затварят врати. Мисията в Екатеринбург преустановява работа, а тази във Владивосток се закрива. Целта е оптимизация на работата, поясняват от Вашингтон. Няма планове за промяна на работата на руски консулства в Съединените щати обаче. И днес в Брюксел продължиха преговорите за търговско споразумение между Европейския съюз и Великобритания. Европейският парламент даде срок на преговарящите до утре вечер, знаете, за да се опитат да постигнат сделка. В центъра на дискусиите е риболовът и достъпът на европейските рибари до британските териториални води. Франция на няколко пъти даде да се разбере, че няма да жертва своите рибари в името на сделка за свободна търговия. Преходният период след Брекзит изтича на 31 декември. Великобритания окончателно напуска Европейския съюз на 1 януари с или без търговско споразумение. И сега към историите, които се гледат със сърцето. Българската Коледа влиза в живота на Александър Христов от Русе преди 8 години. Момчето е с епилепсия и умерена умствена изостаналост, а дарителската кампания му осигурява средства за логопедични упражнения, благодарение на което вече 17-годишният младеж може да чете, да смята и да разказва. Ренета Велева се грижи сама за сина си. Живеят под наем и парите не стигат. А Александър има нужда от ежедневни терапии при логопед. Затова вече 8 години им помага Българската Коледа. Средствата са така, помагат една трета всъщност от стойността на заплащането на тия терапии за цяла година. В началото със специални упражнения Александър се е учил да произнася звуци, да концентрира вниманието си, дори да стои на едно място, тъй като е хиперактивен. Момчето вече може да срича, да слуша приказки и да се опитва да преразказва. Кой ще дойде вкъщи, мама? Дядо Коледа. Можем да броим, нали, до 20 без проблем, после с малко помощ. Опитваме се да смятаме до 10. Терапиите при логопед не са само заради говорния дефект. Те развиват комуникативните и социалните умения и логиката на Александър. Затова Ренета Велева е благодарна на Българската Коледа. Искам да благодаря на всички хора, които даряват своето левче. И трябва да продължи, защото децата наистина имат нужда от всякакъв вид терапия. През следващата година Александър ще стане пълнолетен. Ренета Велева за последно разчита на Българската Коледа, за да продължи битката за пълноценен живот на сина си. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с СМС на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. И сега за митовете, които живяват в детски книжки. Кало Змея е детето супергерой, който може да победи всяка ламя и чудовище от българските приказки. А негов баща е художникът и преподавател Милен Халев, който издава втора книга с рисуваните му истории, които вече намериха място и в училище. Вижте. Милен Халев обича да разказва истории. Започва да ги рисува, после идват и словесните герои и сюжети. Чудовищата от българската митология се появява в компанията на едно дете с суперсили – Кало Змея, вече втора книга. Новото време и митология всъщност се вплитат доста добре. Аз гледам да хвана познатите елементи от българската митология и да ги направя интересни за съвременните и деца, пък и пораснали читатели. Едно чудовище е интересно, когато го изследваш по-дълбоко. Не си говорим просто за остри зъби, ногти, за святкащи очи. Действително търсиш под повърхността какво има. Милен преподава изобразително изкуство и анимационно кино. Излиза от учебниците и намира различни посоки за програмата. Героите от фолклора винаги имат запазено място в часовете му и се радват на особен интерес от учениците. Всяка година, да кажем, се занимаваме с кукерите. А понякога се занимаваме и с по-страшните митични същества. Ламята, змея, халата, самодивите също са им познати, караконджолите ги знаят. Вече има такива по-специфични тип български вампири, като устрели, да кажем, тия песоглавците спадат към българските вампири. Те вече са им непознати, но с тях се запознаваме и рисувайки, и говорейки за тях. Кало Змея не се среща с пандемията, но трудностите не го плашат. Какво би казал малкият супергерой в сегашната ситуация? Той не се отказва. Може да спре, може да си почине, може да се отчая, но нещо възобновява желанието му да се бори. Той просто никога не се отказва. Така че би казал, не се отказвайте, давайте напред и ще победите.
А какъв е шансът да видиш Витлеемската звезда, огряла над земята преди 2021 години, за да възвести раждането на младенеца? На 21 декември Юпитер и Сатурн ще се доближат така, че ще светят като една звезда. Астрономите твърдят, че Витлеемската звезда, отвела въхвите до новородения Исус, е всъщност едно такова сливане на двете планети. Тази година Юпитер и Сатурн ще се приближат толкова, че човешкото око трудно би ги разделило. Подобни сближавания имало 1600-та година, 1200 години, т.е. 800 години назад във времето. И въпреки това сега е още по-голямо това сближаване между планетите. Петров е сред астрономите, които поддържат идеята, че Витлеемската звезда е всъщност едно такова сливане на Юпитер и Сатурн преди 2020 години. Аз лично поддържам това мнение. Поддържам работата и усилията на колегите, които са го направили и са изчислили параметрите на тези планети като собствени движения, за да може да предизвикат подобно явление назад във времето. Сливането ще е видимо само за човешкото око. В действителност пък планетите една от друга, отстоянието между тях е повече от 700 милиона километра. Така че просто видимо за нас като наблюдатели от Земята, планетата Земя, Юпитер и Сатурн застават на една линия. И ние ги виждаме като едно общо тяло. Явлението може да се наблюдава при ясно време, веднага след залез Слънце. На югозападния хоризонт, т.е. посоката на залеза на Слънцето, ние ще можем да видим сближаването на Юпитер и Сатурн. Двете планети ще греят като една ярка звезда. Да, рядкото астрономическо явление е само още един знак за това в колко интересни времена живеем. Така се разделяме. Останете сега с предаването Европейци. Още новини ще намерите на сайта ни, в социалните мрежи и мобилното ни приложение. Приятна вечер!